Легенда за Дяволския мост. Скътан дълбоко в скалиста клисура над река Арда, мост с страховитото име Дяволски протяга каменната си гърбица. Обявеният през 1984 година за паметник на културата мост е изграден в началото на 16 век по заповед и желание на султан Селим I на древен път, свързващ Беломорието с горнотракийската низина. Древният гигант, построен на мястото на античен римски мост, се подпира на трите си свода, за да опъне внушителните си размери от 56 метра дължина и 3 метра и половина ширина. Дяволския мост се намира на 5 км от красивото родопско село Гълъбово, като прехода до него е единствено пешеходен, по планинска екопътека, следваща криволиченията на реката. Величественият Дяволски мост от столетия стои забулен в пръските на Арда и безброй легенди. В една от тях се разказва за мъж, който изгубил любимата си жена и сам поел грижата за тримата си синове. Дал им занаят, с който продължил славата на рода си. Направил ги майстори-строители. Една вечер в съня на бащата се явила съпругата му и поискала да изградят мост над Арда, по който да се върне при тях. Споделил бащата това на синовете си, а те бързо избрали мястото и градежът започнал. Но времето било пролетно, реката неукротима и пълна. Изграденото през деня тя отнасяла през нощта. 3 пъти буйните води поваляли моста до основи. Тогава мъдрец им казал, че строежът има нужда от дух-покровител, който да усмири водната стихия. За да го придобият, трябвало да вградят в основите жената на най-добрия майстор. Братята се спогледали. Досега никога не се било случвало да мерят майсторството си. Затова се разбрали да взидат в основите онази жена, която първа им донесе храна на следващия ден. Обещали да не издават нищо на съпругите си. По-големите братя обаче не удържали думата си и предупредили жените си да не идват на строежа. С мъка малкият брат запазил тайната, но заръчал на съпругата си Струна работа колкото за цяла седмица. На другия ден мъжете тръгнали и щом стигнали строежа, заудрели счуковете си в скалата и зачакали да видят, чия булка ще се яви първа. Струна зашетала от ранни зори. Свършила цялата къщна работа, само детето не успяла да нахрани. Преметнала торбите на рамо и заситнила към Арда. Щом я видял съпругът ти, заплакал от мъка. Не можел да й каже какво я очаква. Излъгал я, че венчалният му пръстен паднал на дъното на градежа, а невестата му сама поискала да го извади. Спуснали я братята в основите на моста и я заградили с дървета и камъни. Едва тогава Струна разбрала какво става и помолила майсторите да съградят близо до моста чешма, за да може да храни детето си. Какво се случило с чешмата, легендата не разказва. Но все още се говори, че по време на дъжд по стените на моста започва да тече мляко и фугите побеляват. Дали е така? Отидете и вижте. А мостът, Дяволския мост, вече столетия протяга гранитната си мощна снага над Арда и устоява на водната стихия.